Румен, за Стевчо, за Оги, за помазаното хваление. Слава Богу! Искам да кажа на вас, които ви изгасиха лампата, че вие нямате право да спите, макар да сте на тъмно. Тази страна се гледа по-добре, амен! Първо искам да благодаря на домакините на апостол Райков. Казах му, или да се държи като Асен, или просто да свини името. Знаете защо, нали? Защото аз казвам Асен Христов. Само, че ударението на мене е Асен Христов. Той е Христов. Аз съм Христов. Шегувам се, уважаеми братя и сестри, приятели. Чуйте ме внимателно тази сутрин. Съкровището на Крист. Колко от вас сте чували за това нещо? Съкровището на Крист. 52 000 златни монети, намерени в Делва, в Англия, с помощта на метал детектор. Може да си представите. А аз смятам, че тая сутрин в Стара Загора, в Лозенец има повече от 52 000. Първо искам да благодаря на всички тия мъже, брати и сестри на пастор Фани. Моля да се справи сега да кажа благодарим ви. Митко не го видях вчера. Изправете се пастирите, братя. Всички пастири, които сте, само пастирите се изправят. Няма значение откъде сте. Изправете се пастирите. Алелуя! Благодарим на Бога за тия мъже на вяра. Той е ден час. Господи ви благослови, брати. Благодаря. Вижте, нека да ви кажа нещо важно. Аз знам, че те не обичат да се говори за тях. Те не са хората, които обичат да стоят на предните редици, но те са мотора на този процес, който се случва. Господ он е, който го прави, но той търси съдове, чрез които да се излее. Нека да ви кажа, не се обиждате, той самия знае какво ще кажа след малко. Имам една оговорка. Ако някой каже на пастор или на епископ Александър Тодоров да му каже напряко хлебара, 5 лева го глобява моментално. Чуйте от сега нататък. Ако го кажеш, ще отворя аз хлебарницата, не той. Вижте какво. Нека да ви кажа нещо важно. Що не идеш да кажеш на кмета, той си е приятел, той е мой брат, но той е ваш епископ. Духовните неща, това е иерархия. Амин! Само един казва амин. Амин! Значи, ако ти не можеш да кажеш, примерно, как казваш, Боже, Господи, да бъде благословено Твоето име. Как се отнасяш към Бог? Как му викаш на Бога? Как му казваш на Бога? А що му викаш? Дедо? Дедо Боже? Православните така му викат. Значи, ако той е дядо, той е на баща ти баща. Нали така викаш на дядо да викаш така? Той не се пробваш да кажеш на баща ти дядо какво ще се случи. Всичко си има дума, която трябва да се каже. Искам да благодаря на Бога за пастор Стефан Колев. Изключителен човек на вяра. Моля ви, аз имам нужда. Имам проблем с левия крак. Трудно го движа. Не ми личи. Миналата година точно това място направих парез. Февруари месец беше най-тежкият месец за мен, като всеки един. Може би и Стефчо има проблем. Молете се за него, за неговото здраве. За моя стомах, за неговия стомах. И за вашите проблеми, които имате. Моля, тия неща трябва да сме важни. За вашия стомах и за моя. Ние за това сме тук. Но нека да кажа нещо важно. Дори и да не съм изцелен. Бог е моят изцелител! Дори и да не съм изцелен от това, което го моля, той продължава да бъде моят изцелител. Да бъде неговата воля и неговата слава. Алелуя. Искам да зачита труда на всеки един пастир, на всеки един работник. И от Сливен, и от Варна. Пастор Косио е дошъл толкова далеч. Да зачита труда и на всеки един брат, на всяка една сестра, че са дошли тук в това време. Стара Загора, виждате сте такъв сняг? Не сте, ама ние живеем в него. Ние само го изнасяме, от разлог го изнасяме, експорт правиме. Където ходиме, това е вашето благословение, да имате дебела снежна покривка, да имате житото да ви е здраво, ама ние гледаме повече на другата форма днеска. Че ако ние ви доведахме берекет за хляба, то колко повече духовния вик и свят има повече. Моля да се изправите всички. Сигурен съм, че вие знаете мястото на писанието, от което ще чета. Тая сутрин. И това е Евангелие на Йоанна, 4 глава, 35 стих. Чуйте. Не казвате ли още 4 месеца и жетвата ще дойде? Ето казвам ви, подигнете очите и вижте, че нивите са вече бели за жетва. Който жъне, получава заплатата и събира плод за вечен живот.
за да се радват заедно с този, който сее и който жъне. Защото в това отношение истина е думата, че един сее, а друг жъне. Аз ви пратих да жънете това, което не сте се трудили. Други се трудиха, а вие влязохте в наследството на техния труд. Амин. Моля да седнете. На мен се падна честа днес да започна с темата, която епископ Колев ви служеше с нощи. Каква беше темата? Точно така. Днес ще продължа с основните елементи на видението. Пастир Красим Малинов след обед, в ранния обед, ще ви служи с идеята за това какво се случва от покорство и непокорство на небесното видение. В 4 часа, ако успеете и не сте заспали и не сте се оборили, ще продължа с елементите и компонентите на това видение. А до вечера ще има видение за съживление на праведника. Алелуя! Често пъти се питам, Божието Слово е предизвикателство, уважаеми брати и сестри. Това е предизвикателство. Не мога да приема как можеш да стоиш безучастен, когато Словото Божие е пред очите ти, пред душите ти, пред сърцето ти, пред живота ти. Алелуя! Казва огън на костите ми. Огън на вътрешностите ми. И ако твоето отношение към Божието Слово не надмогне твоите възможности, не чакай чудо тая сутрин да се случи. Повтарям. Ти трябва повече от това, което можеш и което си бил преди в отношение към Словото, за да отключи Божието суверенно действие в твоя живот. Амин. Вижте току-що, помните ли къде ви прочетах? Ако сте забравили да ви припомня. Значи, вижте какво казва. Повдигнете очите. Дигнете очите, бе, брати сте. Какво сте се намери такива, бе? Абе, какво сте се намери си гледате върха на обувките? Всеки път, когато вървиш и гледаш върха на обувките, най-близкото разстояние, което ще срещнеш е... Първия стълб. И първото дърво. Или първия заспал като тебе, който кара на габарити. Духовните неща и места, няма такива статистики, ударени след двама духовни слепци. Превишена скорост или други неща, но съществуват. Уважаеми брати и сестри в Господа, вижте какво предизвикателство тази сутрин. Дигнете очите си и вижте. Нивята са побелели. Вече са бели за жътва. Готови са. Ето това ще кажа. Окей. Кога? До Стара Загора. Това е житницата на България. Жетвата е готова. Кога? Кога точно? Кога? Кой сезон? Кога? Кой е месец? Кога започваме? Август. А знаете ли Исус кога говори тия думи? Април. Видяхте? Колко има разстояние от август? Вие казвате точно 4 месеца. Значи, може ли сега, април, февруари, вие да излезете да видите, че жетвите са бели? Алелуя! Някой от вас ще каже, опа, чакай, нещо не е наред. В този сезон то не е поникнало още, а Исус казва, че жетвата е готова! Че жетвата е готова! Трябва да имаш очи да видиш това, което не можеш да видиш. Трябва да имаш очи да чуеш това, което не можеш да чуеш. Трябва да имаш сила да продължиш една крачка повече от това, което не можеш да стигнеш. Това казвам, че вярата работи в твоя живот. Халелуя! Халелуя! Или аз говоря романес, или вие не разбирате да си канес. Има някакво сходство. Има сходство. Има. Готови си за борбата тази сутрин? Амен! Знам, че ще имате борба. Знам, че много от вас днес ще излязат променени, а много от вас ще си дойдат такива, каквито са. И това не ме очудва. Проблемът е просто за това, че ние стоим нехайно в Божието Слово. И така, темата тази сутрин се нарича. А освен това, Бог ми изцелява от неща, които не съм ни разбрал. Аз съм сигурен, че Бог изцелява и тая сутрин на това място. От които ние не знаме! Тогава, какво трябва да кажа по-натам? Свързано ли с парите, с статистиките, с къщите ни, с имотите ни? Едва ли. Едва ли. Уважаеми брати, уважаеми сестри, не е въпросът само да получаваме тази сутрин. Въпросът е как разбираш това, което идва до сърцето ти, до живота ти. Дали това променя живота ти. Дали това е нещо, което е живото променящо. Колко пъти сте били гладни на работа и търпели всичко глад? И не сте яли и трябва физически здраво да се напъвате. Тогава как бихте успели да направите нещо, което на глад бихте могли, пък когато сте яли, може да направите 2 пъти повече. Аз не говоря за храна, която е от плът, храна, която е
с нейните гастрономически или каквито искате качества, но говоря за храна, която е в духа. Божиите хора, които не се четат Писанието, са в грях. Защото нямаме правилно отношение към Божието Слово. Видението винаги е основополагащо, когато той е свързан с Господ Исус Христос. Печелето на хората, това е основното видение. Всичко останало е второстепенно. И помага това видение. И нека да ви кажа тази сутрин, уважаеми братя, уважаеми сестри. Това, което научавате тази сутрин тук на това място, не е свързано само с религията, вярата и църквата. Това може да бъде живота променящо. Всеки един от вас е имал видение. Как ще ви питат до вечера, след обеда. Имал ли си небесно видение? Имал ли си небесно видение? Как това видение те промени? Значи, Павел имал това видение и имаше избор да продължи или да се върне. Да стои на едно място или да чака да падне снега в Стара Загора и да завръзне. Искам да ти кажа тази сутрин, че видението ти в Господа може да промени твоя личен живот, твоите мисли. Да те направи по-мъдър към Божиите неща. След това, заедно с това да промени живота на твоето семейство. Като видя съпругата ти, говоря за мъжа. Защо? Просто казваме, маш бели, маш стръмни. Искате преводчик? Мъжът е ония, който може да направи една жена да бъде красива, защото се грижи за нея. Мъжът е ония, който може да я съсипе. Много бръчки да изложи и преждевременно да изконсумира. Защо? Ами мъжът като знае, че се занимава с царици. Кой е ония, който занимава с цариците? Царя. Видяхте ли? След като имам царици и принцеси, това означава, че аз съм царя. А иначе, ако се командира, около мене ще има слуги и прислужници, всички са изморени от моите нерви. За видение ли говоря тази сутрин? Това си ти тази сутрин. За съпругата ти, за децата ти. Кажи ми нещо за децата ти. Като влезеш вкъщи, какво се случва у вас? Халелуя! Халелуя! Кажете ли как видението променя живота? Кажи ми нещо за колегите ти, какво каза за тебе, когато ти не знаеш. Това е част от видението. Какво ще кажеш, като видя този мъж с респект и с него? Това е част от моето видение. Знам за него. Знам, че това е Божий човек, който Бог потребява. Знам за този брат. Знам за този брат. Знам за този, за този. Тия хора са част от едно голямо видение. Защо царя взима войска? Защо взима царя войска? А ние не трябва да се уединяваме около това видение. Точно за това говоря тази сутрин. Че нашия народ има нужда от уединение. Това видение, И аз оценявам труда ви да дойдеш от Сливен, от Варна, от всяко място, дори от Разлог, Самоков, София и откъде ми да е в Стара Загора. Толкова нямаше такива други реки, като Фарвара и други, да дойдат да се къпа в Стара Загора, че вие изпа нямате. И в джоба се плащам, за да дойда тук до това място. Знаете ли колко сте ценни вие? Много повече от това, което вие си мислите. И ние сме тук заради Исус. Да, пасторе. Не една, 5 конференции по 130, по 150 хиляди лева. Обаче казвам, не парите, вашите души са ни по-ценни. Вие сте ни ценни. Вашия живот е ценен. И ако един от вас се разведе, ако един из вас пропадне в блудство и прелюбодеяние, ако един от вас обвинен като крадец, разбойник, вие сте си пътя благословението. Ние инвестираме в вас и ще продължаваме да инвестираме до момента, в който вие сте нашето благословение. Вие сте уния, които връщате благословението на нас. Ние ви благославяме, вие благославяте нас. Амин. И аз се видях. Кажи амин, ако си не ясно с това, което говоря. Вижте, видението е чисто от митове и философия. То е ясно за гладните и за жадните за Словото Божие. Ако вие хващате това, което излиза, вижте, че започва от живота с раждането. Започва с детството, с реализацията, с семейството и преди като остарееме. Няма нищо, което да не е човешко, земно. Някои от вас се държат като... Не казвам, ние сме извънземни. Ще ви кажа, защо сме извънземни. Ами защото ние не сме за тая земя. Колко от вас са за тая земя? Аз съм за небеса. Вие какво ще кажете? Обаче не съм извънземни като ние, които са, там, летящи чини. Няма такова нещо. Аз съм най-земният човек от всички. Защо? Стъпил съм здраво на краката си на земята, но ума ми е в небесата. Алелуя! Видението трябва да бъде ясно. Дори когато напускам този свят. Вижте, излизам от този свят, защото не съм от този свят. Ако бях от този свят, ще остана тук, но аз не съм за тук. Временно, скинията се развали, мотора е за ремонт, карусерията вече се е разпокапала, амортизорите изпускат. Тогава какво става? Минавам от едната врата, вижте, това е като онова. Отварям вратата и отивам от другата страна. При Отца.
който ще дойде и ще каже: ела, добри и верни ми слуго, на малкото вече верен, на много ще те поставя, влез в радостта на Господаря си. И добавям, всеки, който се опита умишлено да влиза през вратата, без да е канен и да му се отваря вратата, се нарича смъртен грях. Живота не е твой. Нямаш право над него. Бог дава живота и Бог го взима. Уважаеми майки и сестри, съработнички, дигнете си ръката, само сестрите. Всеки път, когато вие абортирате, вие сте убийци. Вие съкръщавате живот, вие взимате живот. Живота не е ваш. Господ го дава. Така че ви благославям и не искам да си отидете наскърбени този ден и час, искам да отидете благословени. Не се притесняйте, бъдете по-разумни, бъдете по-мъдри, бъдете по-важни, по-главни във видението, което е. Давайки живот, вие давате не само живот, вие давате надежда, вие вървите напред в Божието царство. Амин! Амин! Братя, вие бъдете мъдри и умни. Вижте какъв кардинал съм ви служил. Това е ключ. От вас ключ ли се гледа? Точно така. Видението винаги е свързано, там горе малко, с растежа и развитието на всеки християнин. Тоест, по това видение, какво видение си имал, гледам колко си постигнал нещата, как си пораснал, докъде си стигнал. Значи, на гръцки и на еврейски. Раах и хазар. Това е еврейската дума. А гръцката е орама или харугма. И двете са свързани с българското виждане и гледане. Виждане и гледане. Тоест, сън, съновидение, видение, улици, стъпление, откровение, екстаз. Дори екстаз. Ще ви кажа след малко. Това може да има малко и неща, които някои правят с виденията си илюзии, което не е вярно. Фантазии, измислици, приказки, басни, лъжа и заблуда. Чиста манипулация. Но, нека да кажа нещо важно. Всеки път, когато говориш лъжа, ти знаеш ли това лъжа, нали? Твоята съвест говори против теб. Това е духовно заболяване. Психиатрите и психолозите го наричат духовна шизофрения. И аз ви моля да говорите истината, защото ще познаете истината и истината ще ви направи. Където няма видение, людите погиват. Трябва да има възкресение, а? Но аз не съм от тая част, тая тук, за да кажа, че вие сте хора с видение. Знаете ли, че това видение да дойдеш в църквата тази сутрин? Аз преследвам това видение да дойде тук на това място. Как? От Варна до тук 250 км. От Разлог до тук 250 км. От София до тук, не знам вашия километрач колко е, до Струваше жертва. Това е видение! Да дойде в Стара Загора, хората не съм ги виждал, да се срещна с тях и да споделя вярата в Господа, да кажа, ние сме заедно, от едната страна сме и вървим към царството. Амин! Аз вярвам, че вярата в Бога не е включена само с това, че хода на църква, давам си десятъка, пея песни и правя неща, които се правят в църквата. Не. Това, което говоря, това, което вярвам, това е практикувам отвън. Това е силата на устата и изповедта ми, че истината ме прави свободен. И променя това общество. Аз владисвам това общество. Променя семейството си. Много е трудно да промениш другите, както не можеш да промениш себе си. Най-лесният начин да промениш обществото е, ако промениш себе си. Ако говориш едно, правиш друго, мислиш трето, мислиш четвърто, правиш се за пето. Разберете за какво говоря, нали? Така че това е силата, в която тая сутрин вода много от вас чрез познание на Божието Слово и посвещение във всяки дух. Това е въпрос за ясна представа за Божиите принципи. План и цел на всекидневна мотивация. Старците ще сънуват сънища. Юношите ще виждат видения. Михей, Амос, Езекил, Еремия. Да продължа ли с Немия, с Моисей? Да продължа ли с Божиите хора? Не там си и ти, в това видение си и ти. Павел, Сила, Тимотей, Александър, Костадин, Коста, Краси, Емил. Всеки един от вас е в това видение. Видението на Божиите хора, които знаят какво иска. Господ, в отгоре ми казва, напиши, напиши. Напиши видението, изложи го ясно на дъщица, за да може какво? Да се чете. Обърнете внимание, какво? Да се чете как? Бърже! Бърже! Защо? Нямаме време. Нямаме време. Трябва да строиме царството. Трябва да строиме царството. Аз някой път, като видя линейка, какво си мислите, когато има линейка? Лошо. Лошо. И какво правя, като видя линейка? Отбивам. Отбивам. Направя место на линейка, да минеш от тя. Какво? Бърза. Трябва да ви кажа, уважаеми брати и сестри, че в духовния свят в църквите трябва да имаме нужда от линейки. И нашите линейки постоянно са... Знаете как бият? Защото знаете ли какво случва? Много от хората са умрели и не знаят колко са умрели. Вижте, на вас говоря истината. Няма никаква заблуда. Вие знаете за какво говоря?
Алелуя! Вие знаете за колко говоря тази сутрин? Алелуя! Колко време отделиш за Словото? А за молитва? А за семейството? За дома? За децата? Това нали? Провери ли още домашното на детето? Колко вас провериха домашното? Колко питаха как мина детето вчерашния му ден? Колко вас питаха как ще е първият срок? Как мина деня на жената? А сестрите да питам как мина деня на съпруга ти? А за друго за какво да си говорим? Как можеш да искаш външните да са по-добри към тебе, както ти си по-добър към ближните около себе си? Това видение е бързо. Няма време за губене. Аз ви моля, уважаеми братя, уважаеми сестри. Ти не би могъл да научиш другите, ако не можеш да научиш себе си. Ти не можеш да искаш от другите това, което ти нямаш в себе си. Ти не можеш да водиш хората там, където ти не си бил. Точно. Как аз ще кажа на хората, иди в Стара Загора, не знам къде е Стара Загора. Аз знам къде е Стара Загора. Аз знам къде е Лозенец. Аз знам къде е Апостол Райков. Бързо ли? Видението ми е бързо, брат. Окей. Добре? Ще карам бавно. И ще стигнеш по-бързо. И каквото си чул от мене при много свидетели, това предай на верни човеци, които да са способни и другите да научат. Две неща! Две неща! Добре, да внимание, какви да бъдат тия човеци? Верни! Верни! Какво те трябва да правят? Какви да са? Способни. Краси Малинов каза нещо много интересно. Колко от вас сте добри майстори? Дигнете ръка на майсторите. Братя, примерно, сте какъв майстор си? Правя покриви. Покриви. Кой е основният инструмент? Резачката. Резачката. Добре? Друг майстор ми трябва с един. Тайна. Арматурист. Кой е основният инструмент? Клещите. Обърнете внимание сега. Ако отида, примерно, и при Таню, и той има само един инструмент, клещи, всичко може ли с клещи да се оправи? Не. Ако отида, примерно, при Стефо, всичко може ли с моторната резачка да се оправи? Не. Какво ще има след моторната резачка? Бензин, масло. Да, бензин и масло, обаче следствието кое е? Рязане. Ами, трябва ми чук малко да чукна. Трябва нивелация да сложа летвата, да видя дали съм прав. Трябва да пусна от плеса. Много инструменти. Божиите хора. Единствен инструмент, който имат, Краси Малинов казва, че е чука. Само, той е, какво е? Пам! По главата, долу. Другия. Той има нужда от изцеление, той има нужда от окуражение, той има нужда от помазание, той има нужда от разбиране. Често пъти си казвам, не е нужда да говоря толкова много, някой път е нужда просто да мълчи и да слушам кой говори другия, да кажа, но това е умение на слушане. А някои пастори са болнави. Ако го пипнеш, много по-десятен думата, бързо ли говоря? А ако го пипнеш, не можеш да го спреш. Даже имах един брат, който ако те види на улицата, не те пускат да ти благовества. И те държи здраво, ако си тръгнал на работа. Ако закъсняваш, чакай, ще малко да ти кажа, ще малко. Тъй, хей, оли, иде, стар го иде! Другата улица бягат от него. Целият град бягаше от него, като го видя на улицата. За какво ми служи видението и как служа аз на видението? Ако ви имате такъв инструмент, с този инструмент какво може да направите? Ако имам чук, лето, ако имам резачка, ако имам клещи, ако имам бормашина, ако имам зеги, ще направя това, което е необходимо. Мога да изографисам, мога да изрисувам, мога да изрежа, мога да построя, мога да измажа, мога да шпакловам, мога да боядисам, мога да смена живота на някой от вас, интериора му да го смена изцяло. Обаче едно е нужно, ще позволиш ли да поработи малко? Амин. Ще позволиш ли? Амин. На колко аз съм той? Амин. Брати и сестри, много ме е притеснявало, вижте колко бавно говоря. А вижте колко бавно възприемате. Питам, ще позволиш ли 10 човека дига ръката, вие какво? За какво сте тук да го станете? Марш навън. За какво стоите тук да ми хабите времето на мене? Не чухте ли какво питах? Питах ви нещо, вие не отговаряте, вие не ме слушате. Или просто не ме подкрепяте. Пастори, проповедници. Колко е тъжно да говориш на заспала аудитория. Аз съм човек като вас. Имам нужда от вашето разбиране, вашата подкрепа. Знаете, че не спах тая нощ? До 3:15 говорим с братята. Имахме небесно видение. Легнах си и се въртях наляво надясно и казах, не, ще сме на темата. Трябва да сме на темата. Не ми хареса атмосферата в вчерашния ден, с нощи. Казах, не трябва да се молиме повече. Сутринта станах рано, взех душ и душа можа да ме събуди. Пих 3 кафета и те можах да им помогнат. И дойдох тук и говоря на хора, които са заспали. Аз заспивам от вас, бе хора. Марш навън, излезете навън, бе. Вие не успахте! Помогнете ми да имам рефреш тази сутрин! Спрете за малко.
къде си там. Моля да се изправиш. Не, други, ти си с бяла коса. Точно ти, който посочих. Моля, точно така. Сега моля всички, които сте назад, зад него, само вие да ръкопляскате. Добре? Внимавайте сега. Внимавайте. Пробваме ви как реагирате. Повтаряйте след мене. Само вие. По-добре, по-добре, внимавайте! 3 пъти! Айде бе, чисте 4! Дръжте! 5! Първо, създавате много шум и не се чете! Искам ясно, четливо, готови ли сте? 3! Внимавайте, вижте сега! Обърни се на там и дай знак, братни. Обърни се на там и дай знак 3 пъти. Готови ли сте, братни? Хайде! Сега, ето вижте предизвикателство. Готови ли сте? Обърни се назад, братни. Обърни се. 33 пъти. Давай! Това беше страхотно. Това последното просто е супер. Благодаря. Господи да благослови. Пивате за водач. Добре проведе нещата. Благодаря. Мисля си, че... Вижте. Бъдете внимателни. Хайде сега време за покаяние. Колко от вас приехте в началото апатично? Номер, сега ще пляскам на това. Някой, да мине номер, сега може да ме подигне мен, ма чакай. Може да ме пляскам. Другите, колко от вас плясахте силно? Точно така. А колко от вас само дихате шум? Какво ще ми пляска? Вие знаете за какво говоря, нали? Ето това проблема на църквата днес. Някой от вас казаха, ще чак 33-та наречи 4. Това е номера. Бутнете един път и откажете. Дадеш един път десятки и спираш да даш десятки. Идеш един път на молитвено, помоли за 10 минути, спираш. Вижте, аз ще продължа да пея, да се радвам и да хваля Господа. Алелуя! Аз ще продължа! Дори когато се уморят уния силните, аз ще продължа, защото знам, че силата и подкрепата ми е от Господа! Алелуя! Искам да приветствам братята от Речица, които са там и се радвам за това, че тук и сте заедно, братя. Господа и благослови. И сестри, разбира се. За какво ми служи едно видение? Тоест, видението е Божията воля, изразена за живота на хората. Божията воля за живота на хората. Знаеш какво Бог иска от тебе? Колко това знаеш, какво Бог иска от него? Алелуя! Останалите? Останалите. Надявам се тая сутрин и този ден с Краси, с епископ Колев и всички останали брати да разберете за какво става въпрос в твоя живот. Можете ли да приемете, че тук има на английски се казва best before. Тоест годно до. Годно до. Колко от вас са яли развалени консерви? Яйца развалени? Знаете ли колко развалени видения има? Защо? Защото е минала срока на годност. Трябва да се изразходва по време на... Вижте, аз ви уча на маркетинг, като отидете на пазара и пазарувате и влизате в магазина. Какво правят сестрите най-често? Кажи се, Стратонки, какво правиш най-често в магазина? Първо, кой гледаш? Годност. Аз първо гледам цената. Колко струва? Второ гледам годност. И цената е много важна. Годност! Нека гледа там. Други да взимат и аз взимам. Айде, шамар де, аванта де. Давай бе! Научете се да гледате годността. След тая годност това няма същите способности. Първата ревност, първата любов, първите ви молитви, първото посвещение, първото тичане с Господа, първите ви успехи, първите неща. Това е годност на твоето видение! Вижте, аз съм много реалист в тия неща. Това, което съм правил преди 20 години, само може да не мога да го направя сега. И сега ясната представа след 20 години няма да мога да го направя по начин. Не само, че сега, ами преди не съм го правил. Знаете ли защо? Защото както мегенето. Сега съм на 50. А до година? На 51. 49. Това не ми звучи много реалистично, но вижте, казах времеви порядък. Времеви порядък. Моля ви, работете за Господа. И не се уморявайте, Бог ви е дал време! Време, в което трябва да работим за Него. Амин! Не ме разсеялите пенсионери такива. Петър в Диопия.
Петър в Йопия. Колко от вас са били в Йопия? Братите са били там, видяха. Той изпадна, в някои преводи пише, изпаднал в транс. В други пише, изпаднал в унес. Някой изпаднал в изстъпление. Някой изпаднал в... Какви ли не иска думи, обаче гръцката дума, там е използвана, обърнете внимание, тя на български малко не се приема така хубаво. Тя се казва, изпаднал в екстаз. Ние знаем, колко да знаят екстази какво означава. Аха, екстази. Тук става въпрос, че той изпаднал в екстази, както е писано в Еремия 1.11 и каза, видя нещо интересно, видя какво? Какво видя? Плащаница, която се спуска от небето, четирите краища и каза, вътре в нея имаше животни, всякакъв вид, чисти, нечисти, беше мешено всички, българи, цигани, корбати, кервари, всякакви. И каза, заколи Петре и яш. Те рече, Господи, имаше и цуцумани, защото вие ме гледате като Ерли. И Ерли имаше, Калараши имаше, всякакви. И рече, заколи яш. И той рече, какво? Никога. Господи, никога. Петре, значи на български думата пак отново не каза, това, което аз съм очистил, ти не чете замръсна. Той каза, това, което аз съм очистил, ти не петни. Той е смятал. Ако си гладен, яш. Ако не, не назвънди се яденето. Една лъжица катран разваля цялата кратва смет. Кое е чистото? Когато взема мръсната дреха в святата, т.е. мръсното нещо, мръсното месо в святата дреха, или святата дреха се докосва до мръсното нещо. За домашно. Щом вие не отговаряте, аз няма да ви кажа обяснението. През деня се случва видението. Апостол Павел, посред бял ден, на пътя за Дамаск, каза като светкавец, блесна посред бял ден и падна от коня и чу глас, който му каза, Савле, Савле, защо ме гониш? Значи, кой ще ти, Господи? Каза, другарите ми, той обяснява също това видение, 19 и 26 глава, съответно 22 дава обяснение и пред цара Грипа, за което ще ни говори до вечера следобеда краси, много е вълнуващо това, което той ще ви каже. Елате следобед, да чуе това, което ще ви каже. Това е живото променящо. Братя, сестри, имаше и нощни видения. Някои от вас са изключително по-нощните видения. Обаче ги виждат обикновено някъде на места, в които са забранени да бъдат. Един молесен македонец видял Павел и му казваше, елай помогни ни. Той рече, не, пътя е през Дупница. Нека да кажа още нещо, братя. Чуйте внимателно. Яков се бори с ангели. 40 глава на Битие. Оставите глави. Имаше неща, които са интересни. Езекил и Йоан. Ако вие сте чели Божието Слово, ще ми е лесно да ви го обясня. Езекил и Йоан виждат сродни видения, почти същите видения. Някои от тях рисуват космически сувалки, други летящи чини, къла има тия, кой иска да се рисува. Слава на Господ за това, халелуя! Те нямат връзка двамата, обаче един Святи Дух говори както угодно нему. Използва Божите хора. Води ни движим от Святи Дух, за да изрази Божията воля, предназначена за църквата в Сливен. Кажете амин! Църквата Стара Загора! Църквата София! Църквата Самоков! Разлог! И цяла България! Амос! Банско не е ли? То Банско не е България, извинявам се. Исаия имаше видение. Първата глава на Исаия, ако погледнете. Даже е провокиращо. В деня, когато умря чичо му, цар Озия, видях Господа, дори когато има смърт, дори когато има тежина, дори когато има проблеми, дори когато има битки, когато има борби, тогава може да видиш видение. Не се отказвай, не унивай духом. Продължи, Господ има план за твоя живот. Еремия видя видението си и Бог го питаше непрекъснато през цялото време. Какво виждаш? Какво виждаш? Какво виждаш? Един брат не видява видение. Видява с един кашон пари и с една такава връзка. Държах кашона така и парите, и аз казах, брат, седни. Видението е закъсняло. Пророка! Обърнете внимание! И в Второзаконие, и в Еремия, и в цялото писание, от кора до кора, говори за едно единствено нещо. Всеки пророк, който говори от себе си, че има проблем. Еремия 14. Второзаконие, Моисей ни наблага и казва, пророк, който говори своето си име, да се убие с камъни. Чие име говориш? Чие име прогласяваш? От името на кой говориш? Господ ли ти говори?
Ама гледате тия мобифони от вас. Постоянно мобифони на който искаш Господ да ти говори. Спиш си с мобифона. Мобилът да вълти на ушите, с слушалките. Какви са тия звуци, които слушаш? Толкова говорим на Бог, че сме го уморили, той казва, спри да ти кажа аз нещо, сега само ти ми говориш. Позволете на Бог да ви каже нещо. Да кажа, че с пророка Бог дава обяснение на волята си за людите си и Божието Слово за людите, за Амос, за Еремия, за Емил, за Стефан, за Алекс, за Коси. За всеки един от вас Бог има план. Моля ви, не проваляйте Божия план. Тоест, Божия план не може да бъде провален. Вие проваляте себе си в Божия план. Разбирате за какво говоря? Да. Значи това е също като да тръгнеш срещу влак и да удариш влак и да кажеш бутнава. Това просто влак се минава и продължава напред. И ти се питаш, спрях ли го? От коя страна си бил на влака само че? Елисей знаеше какво се говори в двора на сирийците. Даже това момиче му рече, каквото се случва, той всичко знае там. Сложат му засада, той знае. На то не му трябва послушателно устройство и тия специални разрешителни. Той имаше седмицата, той имаше връзка директно с Бог на силите, който му обвиняваше, му казваше всичко. Мини оттам или не ходи оттам, мини от другата страна и направи това, което е необходимо. Йона беше изпратен за Ниневия. Всъщност, когато тръгна за Ниневия, той тръгна на друго място, обаче трябваше да види какво трябва да види, за да се научи какво трябва да знае. 18 пъти в Стария Завет намирам място, в което се казва Святия Дух е източник на видение. Казва на хората какво трябва да правят. Йоан е последния, мога да кажа, от Старозаветните, макар че той беше новозаветен, но той е Старозаветен, защото там има нещо, което определя това, което се случва. Казва Йоан, до Йоан какво се случваше? До Йоан. А от Йоан какво? Божието царство се взима или се влиза на сила. На сила. Уважаеми братя, сестри, бъдете внимателни, приятели мои. Това не е случайно. Първи Коринтияни 14 глава, първи 31 стих казва, духа на пророчеството, обърнете внимание, духа на пророчеството или на видението е да свидетелствуваме за Исуса. Тоест, свидетелството за Исуса е духа на това пророчество. И нека да ви кажа важно. Второ Солунци 3, 9, 10 ни казва, дяволът той имитира, той е добър имитатор. Тая старовременна змия е много стара и него триковете са му ясни. Той умее да имитира. Даже казва с всякакви лъжливи чудеса и знамения с какво? За да може да заблуди избраните. Ако е възможно. Много добре, благодаря за корекцията. Приемам. Точно така пише. Ако е възможно. Ако е възможно. Ако ти си знаеш писанието, не може да е възможно. Защото Исус му каза, писано е. Писано е. Вижте, Господ ме заведе, Господ ми говори, Господ ми каза. Има и въпроси, които задават. Какво виждаш, човешко сине? Какво виждаш? Виждам отвес. Каза, така ще ви мера с отвес. Колко от вас са строителите? Може ли да продължите без отвес да дзидате? Не. От време на време трябва да станеш на пъгъла и да кажеш, пускам надолу. Библията е отвеса на вашето служение. Старявайте си. Погледна и видя мярка, която е и казва, какво е това? Метър. Каза, с 100 метър ще ви мера. Вие знаете как да строите и казвате, лицето е 12, дълбочината е еди кой си. Вчера ми забеляза какво каза Пископ Колев. Тия двама казват, да дойдат ви да кажат, 20 см си мърдал, да, човек. Защото това око знае точно колко трябва да е точно там. Как казвате вие за писанието? Знаете ли колко е? Колко има Стария Завет? Колко глави има? Само тази част питам. Един да кажа. Само кой знае да се дигне ръка да видя? Колко глави има Стария Завет? Не ги броите, ти ги знае. Книги. Тая страна питам. Тая страна. Значи, виждате ли, това беше уловка. Аз казах, който знае да се дигне ръката, не казвам да казвам. А Новия Завет? Колко последно? Вижте? Айде сега да видите. Давам 5 лева, който каже колко са. Свърши, брат, свърши! Шегувам се, приемам! 39, шегувам се, нищо лично, да не се хванеш на нещата. 39 на 27. Общо 66. Много вдъхновени книги. По статистиката е Мириан Дончев. Колко са главите? 31 173. Колко са стиховете? Обещавам на обед да ви кажа. На обед ще го имате като цифра. Не е задължително да помните тези неща, да помните нещата, които са главни, важни. До обяд. Проверете на обяд, ако не си кажете стиховете, вземете му обяда. Защо се дава едно видение? Защо се дава едно видение?
има главни и второстепенни видения, подхранващи видения. Казах пропуснати, изгубени видения, покорство и непокорство. Както казах, за довечер, за следобед да запазете важни неща, специални неща. За какво ми служи това видение, как аз служа на това видение, как то ме променя. Говоря за посока и назначение на едно видение. Говоря за изпълнение и закъснение на едно видение. Говоря за годност и ефективност на едно видение. Вие ако пиете лекарства с стекъл сорт на годност, вие пиете отрова. А как искате това да е изцеление на вас, когато говорим за Божието Слово? Господ ти казва, стани и отиди в Йопия. Не ти казва, иди до година в Йопия. Той казва сега, стани и отиди. Кой ти говори? Съвестта? Гузната ти съвест, религиозната ти ефективност или желанието и посвещението ти към Господа? Не познавам Божий човек, който иска да бъде употребяван от Бога и Господ да не го употребява по начин, по който Бог иска. Моля ви, посветете се на Бога, за да видите резултата от Божието действие на вашия живот. И нека днеска това да бъде отправната точка. Ако не знаеш къде си тръгнал, ще стигнеш някъде, никъде. Вие трябва да знаете къде сте тръгнали и как ще стигнете до там. Като говоря за сила и продължителност, казвам, истинската сила на Божия човек не се крие в колко пъти ходи на бодибилдинг, колко дига от раз, а колко време отделя в молитва и посвещение към Божието Слово. Когато затварям очите си, не затварям, защото не искам да ви гледам. Затварям очите, защото искам да изолирам човешките сетива, които могат да ме победят. Павел казва, аз не вярвам на себе си. И знаете за какво говоря, нали? Начин, в който затварям очите си, искам да фокусирам себе си в дълбочината на молитвата и общението с Бога. Алелуя! Когато викнем към Бога, виждате ли колко от вас сте бащи? Да попита Милян Тончев. Ако малкото дете извика, ще стои ли Милян Тончев мирен? Чуйте, пали го поръчките и през нощта става веднага. Значи, оня малкия вика, Милян не отговаря. Какво означава това? Значи, не е безотговорност. Милян спи дълбоко или Милян го няма. Двата варианта. Някой дете вика, но това не е неговото. Нека да попитам всеки един от вас, уважаеми брати и уважаеми сестри. Когато ти викнеш, мислиш, че Бог е безучастен. Не. Знаеш ли защо? Защото си негово дете, той няма да остане. Каза, ако майка забрави случващите си деца, познава майка, като забравя децата си. Има душа. Сраме да говорим за тия неща. Със съжаление. И по контейнери, и по варели, и продават, и търгуват. И знаете ли, кой трябва да промени? Не държавата. Църквата трябва да промени. А Божието Слово ни казва, няма да те оставя, няма да те забравя, на дланите съм ти те вързал. И ако някой ви казва, докосят чадото ми, докосят зеницата на окото ми. За всичко имам сила, че слънце, който ме подкрепява. Господ е оня, който е в моя живот. Аз говоря за правилността на видението, малко по-късно ще говоря за него до вечера, в следобедния час. Видението, което казват хората, които са участвали в това видение, Павел, Сила, Тимотей, а Петър каза, това, което ние попипахме с ръцете си, това, което видяха очите ни, това, което чуха ушите ни. Вижте един въпрос, който теологически не е издържан, но като Божи хора стои много правилно. Познавате ли Бог? Да. Каза, никой не е виждал Бога. Ако не си го виждал, как ще го познаваш? Аз казвам, че го познавам. Вижте как, ще го докажа веднага. Ти не можеш да устоиш Бог с по-голямо внимание от това, с което ти удостояш Неговото Слово. Алелуя! Не. Ако аз изпратя детето ми и, примерно, знам, че Алекс и Стефо, Краси, и Емо, Мирян и Старди обичат детето ми. Има една дъщеря. И я изпратят. Аз изпращам сърцето си. И не очаквам никой от вас да изтори нищо зло. И вие ще я храните, вие ще я поите, вие ще купите играчки и ще я карате да се радва. Как смятате, че отец, изпращайки сина си, гледа вашето отношение? Те изобщо не го зачитат. Ако някой се опита да направи нещо на детето ми, не искам да бъда лош в изказа. Един от братите казва, че ръцете му били езичнически от тук надолу. Божите люди водени и движими от Святия Дух. Видението на живота ти! Видението на живота ти! Не бой се. Продължавай да следваш Господа. Не се отказвай. Знам, много от вас имате аргументи тази сутрин. Аргумент значи нещо, с което да ме оборите, да кажете, пасторе, мъжа ми е такъв. Знаеш какво се случва? Ти си начин да представя какво се случва.
Ами... Мъжът ще каже, знаеш ли с жената какво се случва? Знам, имаме аргументи. Но нека да разсеяне, защото седи на анекдот бърз. Дявол влиза в една църква. Пах! Като трясък. Всичко се разбягва. Всичко се разбягва. И една жена, която е съпругата на пастора, стои и не мърда. И дявол зада пред нея и казва: Тима! Не се ли търговаш от мене, не знаеш кой съм аз? Аз си гледах работата. Знам кой си. Не се ли оплаши? Може се оплаша ли се жене за брат и толкова години? Защото братът са много щастливи. Колко да знаят коя е Маргарет Тачър и още един мъж има. Няма да казвам, защото той още е жив, да излезе и Тачър е жива, разбира се. Той е политик и казва на нея, че няма съгласие по въпросите и тя отговаря: ако ти ми беше мъж, ще да ти сложа отрова в чашата. Той се обръща и казва: госпожо Тачър, ако ви бяхте съпруга, с драго ще да изпие чашата. Какви сме, нали? Окей, гледате напред, с Радония. Той е вътре, но всичко чува. Значи той ще каже: карай по-бавно. Записва. Алелуя. Всички вие знаете това, можете да видите какво е, за какво става въпрос, без да казвате. Дали се сещате за какво става въпрос? Точно така. Седрах, Мисак и Абедnego. Трима мъже, влизайки в огъня, бяха предпоставка за един езичнически цар да види видение на четиримата. И той самия го каза: а той е четвъртия, кой е там? Алелуя! Може едно ръкопляскане за това, за четвъртия. Викате го, уважаеми братове, уважаеми сестри. Често пъти писанията ни казва: когато влизаш в огъня, други ще виждат видение вместо теб. Обаче, ако и в огъня да минаваш, огъня няма да те опърли. И през водите да минаваш, те няма да те покрият, защото аз съм с тебе, аз Господ съм с тебе. Големият проблем на християнството днес е, че хората пропускат видението. Те пропускат да видят горящите гори в живота си, не храсти. Има мирис на дим, но няма за какво да го накара да се замислиш. Дим гори около него, той гледа и вика: какво става? Не виждаш, че земята гори около тебе, че хората погиват, че светът е загубен, че всичко тръгва с главата надолу, а ти нямаш сила да изправиш едни. Те си казва да дигнеш ръцете си и да се можеш да кажеш: Боже, промени този свят. Божието чудо е на една молитва разстояние от тебе. Молитва, която може да промени живота ти. Молитва, която може да доведе до промяна не само на тебе и на твоя живот, но на хората около тебе. Аз тази да се притеснявам за много от вас, които няма да забележат и да видят, че тук в духа гори! Гори тук! Аз се разпалвам, горят пред вас! Паля себе си в Господа и духа! Някои от вас са безучастни и казват: това е сила. Питали Муди, коя е основната цел на неговото слово? На неговата проповед той казал: паля себе си, хората да видят как пламтя за Господа. Това е това, за което говоря, аз съм сигурен, че вие разбирате. Когато говорим за пламтящ проповедник, че не става въпрос за мен, а живота на всеки един от вас, който сочи Господа. Какво да кажем за горящото хваление тази сутрин? Колко от вас са виждали мухи каснали на котлон? Не, допърва ще добава горяща. Всяка муха може да кацне където си иска, но не и на горещен котлон. Мислите, могат да дойдат до главата ти и да отидат където си искат. Така по същия начин и птиците могат да минат от главата ти, без да им забраниш да си направят гнездо на главата ти. Обаче, ако си паметник, не само гнездо, ами щъркело ще го направят. Много хора в църквите, за съжаление, имат не гнезда, лопове са направили на тях. Защо ли? Ами защото трябва да воюваме, да събаряме крепости, да се справяме срещу небесните сили, да гоним демони, духове, бесове. Да това сме призовани. Казвам, и дори да изпият нещо смъртоносно, никак няма да ги проведи, защото аз съм с вас до свършка на века. Амен. Това не са думите на Сен Христов. Това не са думи обещания на човека, това са думи обещания на Божието Слово. И нека да ви кажа, ако вие не вярвате в Него, това е фанатизъм. Вярата е упование в Господа. И аз вярвам в това. Още един ден,
Още една неделя сутрин, още една поредна проповед, още малко емоция, още малко и си тръгваме и пак същите. Какъв е смисъл? Знам, че тая сутрин има хора, братя и сестри. И виждам по очите ви тая сутрин, че Господ говори на сърцата ви и вашия живот. Никога няма да бъде същия. Амин! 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 Сега на къде? На къде да завием? Къде да отидем? Да продължим видението си? Да го преосмислиме? Нека да ти кажа. Дори и да си на 97. Спаско ще ти дам файла целия на тебе. Окей, на всички ще го дам файла. Тъй да го снимаш, няма да излезе нищо от него. Също след каца, като снимаш и образа се размаже, няма да излезе. Видението е нещо, което трябва да го преследваш. Вижте, ще направя само един малък опит и експеримент. Вижте какво става. Видете, тя го хвана. Що не го хвана ти оттам? Аз го хвърля и така. Върни ми го, ако обичаш. Върни го. Смело. Не чамата, само това, което хвърля. Добре, ето, свърши. Знаете ли защо е така? Ами по същия начин, ако стоиш и гледаш, ще го хванеш. Много от вас са заспали. Много от вас са заспали, не знаят какво се случва. Те казват, примерно, ето, видели, ето ми хареса. Мина покрай него, не го хвана, обаче зачитам, че това е действие. Хвана го с прегърнато зрение, беше към него, обаче не прегърна да го хване. А ти стоиш и чакаш Господ да дойде да каже, айде, ощи бе, айде! Стига бе, доволно! Господ има план в твоя живот. Амин! Господ има план в твоя живот. Сега накъде? Халелуя! Какво се случва, когато има видение? Вижда ли сте човек, който има видение? Емил Камбуров е добър визионер. Халелуя! Халелуя! Сарди е добър визионер. В това Машко село, извинете, град. В този град, можете да си представите, Белица, аз съм му казал, Сарди, там ядах бой за първи път заради Евангелието и ми обърнаха колата. Щупиха ми стъплото на колата. Малко са ме били. Дупница ми откраднаха микробуса. На други места малко ли са ми открадни. Мога да продължа и още да говоря. Обаче, знаете ли какво? Аз обичам Белица, защото Сарди е там. Мога и да не мога да понасям Дупница, обаче заради Методи обичам Дупница. Не е страшно това. Господ, аз загубих 2, Господ ми даде 2002. Аз не стекам и не се оплаквам. Продължавам напред. И знам, че там ще има църква. И още нещо за Белица да ви кажа. Всички маджесарски изпълнени. Знаете какво е маджесарски? Гледачи, баячи, врачове. Всички магисорки бяха от Белица. Откакто църквата Христова стабилизира там мястото си, в лицето и служението на този Божий човек, който виждате, няма нито една такава там. Алелуя! Вижте ли какво са барени от духовните неща? Това е много важно да има църква, където людите Божии да вдигат ръцете си и да разпръскват духовната тъмнина и мрак, където има светлина. Там няма мрак. И една пречка кибрид да запалите в мазете, като влизате, какво се случва? Вижте къде стъпвате, нали? А когато е тъмно, търсите начин да осветлее. Така е в живота на много хора. Вие сте светлината на света. Вие сте солта на света. Другото няма да говоря, защото вие си го знаете. Какво се случва вътре в сърцето ти и вътре в духът ти, когато почувстваш, че Бог нашества нещо в сърцето ти. Бог ти казва нещо, ти казва Савле. Савле. Говори ти е Бог? Нашества ли ти е Бог? Бог може да говори силно, ако цитирам Илия. Земетръса, в урагана, в бурята, в чудесата, знаменията и после казва при вечерния тих поветец лъх на вятъра. Дойде един тих шепот. Шепот. Иличо, какво правиш тук? О, Господи, ако знаеш, тая иска живота ми, Господи, ти ще те избиха, само аз останах. Стане ви, Иличо, не се притесняй, има още 7000 като тебе, които не се преклонили глава пред Ваала. Не се преклонили коляно. Аз съм един. Колко аз вика, желая да продължат напред. Халелуя! О, халелуя! Започват да ставате повече! Повече започват да ставате! Трябва да вървим напред, брати и сестри. Трябва да вървим напред! Заради Господа! Както каза Гидеон, за Господа! И за войската Господна! Амин! Буря, ураган, циклон. Ето много ми хареса. Това е парадигмата на видението. Много ми хареса това. Това докарва нещата близко до вас.
Човек, който обича Господа, видението ти да влиза до сърцето му. Обичаш ли Господа? Влюбен ли си в Господа? Аз никога не съм го крил и моята съпруга също. Това е основата на нашите взаимоотношения. Внимавайте това, което ще кажа. Никой не предизвикам от вас. Аз съм моногамен, но ще познам само една жена. Вие какво ще кажете по въпроса? А жените? И знаете ли кое е отговора? Аз съм влюбен в Господа. Как да изневеря на Господа? Как да изневеря на Господа? Удоволствието на този свят струва повече от небесите ли? Краткосрочността на този живот замяна на вечния ли? Тия богатства, които има тук, суния, които са неизмерими и несравними ли? Ако аз така мисля, жена ми също. Това е основата на един брак. Когато тя е влюбена в Господа и аз съм влюбен в Господа, моля ви, братя, помогнете на съпругите ви да бъдат влюбени в Господа повече от вас. Сестри, моля ви да помогнете на братята да бъдат влюбени повече в Господа от вас. Това ще бъде основата на един здрав и успешен брак. Дайте всичко от себе си, да може да дадете внимание на вашия другар и съработник, да има повече време за Слово Божие, да има повече време за Бог, да има повече време за размишление, да има повече време за четене на Словото Божие и за децата ни, за близките ни. Тук малко ще изтичам нещата, защото има много неща, за които бих могъл да говоря, но времето няма да стигне. Всъщност, пригодил съм някои неща, които мога да ги публикувам във Facebook или да ги публикувам през Skype или да ги изпратя, да кажем, на Таня ще ги изпратя в Стара Загора, той да ги размножи и всеки един от вас да го чете, да го слуша, да го практикува, начин по който бихме могли да помислим повече върху видението, върху това, което предстои да стане в нашия живот. Вижте, няма как да имаш сърце за Бога, а да нямаш сърце за погиващите хора. Дуайт Муди. Има и Божи хора, проповедници, които казват: Боже, ели ми дай този народ или просто вземи душата. Хора, които са се молили. Моисей гледаше как неговия народ погива и отиде и воюва за тях. Макар че това му косваше много. Той можеше да се остане в дома на фараон, да си бъде син на дъщерята на фараона. Имаше си всички екстри, джакузи, фитнес, спа, тангентор, ски. Всичко имаше, да не си мръдне пръста. Но той жадуваше за Бога. Жадуваше за Бога и прекара, обърнете внимание, 40 години в дома на фараон, 40 години в пустинята и още 40 години с този Израелев народ. И знаете ли това за какво беше? Заради царството. На оня, който срещна пустинята и му каза: изуй мястото, на което стоиш, защото сандалите ти святи. Това види? Колко от вас разбрах, че са бе хора? Не, истина. Така може да бъдат църква, колко си искате. 3 кебабчета, една паста. Айде бе! Айде помогнете ми! Изуи! Обущата! Защо? Мястото, на което стоиш. Обърнете внимание! За мястото ли ставаше въпрос? Сега да отидем в пустинята там и да търсим това място. Всяко място, на което срещнеш Бог, е свято място! Всяко място, на което срещнеш Бог, е свято място! Всеки път, когато застанеш пред Бога, идеята за събуването на обувките, няколко събут обувките си, че се попада тук, бе. Те са забравили да се сменят чорапите, бе. А те не знаят какво значи миене на чорапи, т.е. обувки. Т.е. крака. Нозе, искам да кажа. Алелуя! Така. Вижте, моля ви да разберете. Всяко място, на което срещате Бог, е свято. Спрете се, полюбувайте на гледката. Спрете се, полюбувайте на изгарящия, горящия и неизгарящ храм в твоя живот. Какво виждаш? Той човек беше учен, беше завършил всякакъв вид науки, беше прекарал 40 години учене, здраво учене. И имаше факт, не подлежащ на обяснение. Гори, а не изгаря. Глас на едогола, който не може да види и го чува. Бог се му позволи да види само сянката от славата му. Рече, влез вътре, ще покажа ли какво може. Накрая, само за да не видиш. Уважаеми брати, уважаеми сестри, когато чета това, има нещо, което е много важно. Знаете ли кое беше мотива на Моисей? Защото жалееше за хората. Ако вие чуете и прочетете отново и имате това сърце на Моисей, ще разберете, че той жалееше за своите хора. Защо? Защото го беше жал за тия хора, които бяха роби! Ние имаме нужда от много Моисеевци. Моисей да имаме в Стара Загора, Моисей да имаме в Самоков, Моисей да имаме в София, Моисей да имаме всеки квартал, в Филиповци, в факултета, на всяко място трябва да имаме
промяна на Божията воля в твоя живот. Алелуя! Това беше така илюстрацията на младежката капина, ако мога да приема. Малко бързичко, но вижте, точно това искам да видите отново пак. Вижте. Наистина, какво? Видях страданието на людите ми, които са в Египет. И чух вика им поред настойниците, защото познаха неволите ми. Може ли да чуеш страданието на твоите хора? Да говори ли за безработица? Да говори ли за липса на образование? Да говори ли за липсата на работа? Да говори ли за ученици, които са в 7, 8, 9, 10, 11 клас, стричат първокласници? Може ли да говоря? Това интересува ли е църквата? Вижте, далеч от мене да се пада, но нека да се пада с Господа. В моята църква имам 6 студенти. Които са в момента 6 студенти. Алелуя! В църквата сме 30 с висше образование. Аз самия съм с 5 висши и 2 докторски степени кандидатски. На 50 съм престанал да уча. Ама аз съм ром, аз съм циганин. Това е много важно. И знаете ли, когато бях на 4, мама почина и ме остави сам. Виждате ли, никой не се е грижил за мен, никой не ме е питал. Имам ли стотинки за училище? Ял ли съм? Имам ли химикалка? Аз знам какво означава това да плачеш, като нямаш. Аз седах на улицата, знам това. Но нека да ви кажа нещо важно. Знаете ли за какво казвам? Да предизвикам съжаление? Не. Вие сте със съжаление, аз успях. Вие не сте. Вие сте със съжаление. Защото вие не карате децата си да ходят на училище. Вие не ги мотивирате. Вие не ходите с тях. Вие не хващате ръката им. Кога за последно игра с детето си? Кога за последно игра с детето си? Питам, какво гледаш надолу? Аз не знам за какво мислиш ли? Там какво ще имаш надолу краката? Хайде дигни очите. Стоп, тук да спреме този кадър. Искате ли да спра до тук? Добре, станем темата. Това ми харесва, това е хубаво. Вижте. Единствено нещо, което искам да кажа е, оставете ме мене. Но мисля, че като видиш на училище и ще да диплома ли? Това е битка, това е бизнес. Това казвам на детето. Синка, трябва да учиш. Който ще бъде най-добрият лекар? Ами утре, ако идеш при някой заболекар и той отвори вътре от шкафа и изкара една бормашина и тръгне пред тебе, ще стоиш и на това да ти пробва зъба. Или отидеш и при някой хирург и той, примерно, извади един касапски нож и застане на тебе. Или тръгнеш при някой заболекар и извади клешите за арматура, ще стоиш и при това. Как стоите при такива пастори, които не си познават словото? Айде за ръкопляска да не чуя, а? Да отидеш при професора и знаеш колко взима професора за преглед? 50. А доцента? 60. А фелшера? Фелшера? 10 лева. Той не става. Благодаря. Но не го благодаря. Не благодаря, не е. Уважаеми брати и сестри, далеч от мен. Славата е на Господа. Ако вие не познавате Словото Божие, вие не познавате Бог. Лев по лев, капка по капка. Добре, как искаш да знаеш писанието, като ти никога не си наблягал на него? Кога са примерно пикат на клешите, Мани? Колко време назад? 20 години. Виждате ли? Ако ми трябва арматурист, кофражист, ще няма него. Знаете ли защо? 20 години той върти клешите. Добре? Ако трябва да дойда и знам който ми трябва за покрив, ще дойде. Знаете ли защо? Защото колко години работиш с покриви? 15 години. Той знае как се нарежда и работи с моторна резачка. Я ви кажи колко време с християни. Какво ще кажеш за това? Алелуя! Алелуя! О, Боже! Това е молитвата ни. Често пъти в църквата трябва да има много тишина. Да мълчи, да мълчи. И да се покаяваме, и да се покаяваме. Но днес аз смятам, че има разделна точка в нашия живот. Аз посвещавам себе си. Аз никога няма да бъда същия. След 5 години може да не е така, но след 10. Неян Дончев го слуша как говори с детето си. Има един Фейсбук, може да го видите. Той се казва Емилиано Дончев. Той е само на 2. И пита татко си да свири на синтезатора. Той не вика, не пипе синтезатора. Той не иди си, пофи си го пусти да си. И знаете ли, след 20 години отиде при тоя. 20 години, той ще е на 22.
Дани, на 22 ще може да свири на синтезатор. Знаеш как ще свири? И какво ще кажеш по въпроса на 22, като всеки ден свириш по 10 часа? Вие как искате да станете, господа комсомолски секретари? Рапортаден рапорт-прият, така ли? Искаш без да се молиш, без да четеш, без да постиш, без да посвещаваш себе си на Словото Божие, искаш ефтина Божия благодат. Торонто Блесинг практикуваш, а? Торонто е за Торонто, ти си в Стара Загора, мой човек. Айде да прави Стара Загора Блесинг, а преди да стигнеш до Блесинг, мини през Стара Загора, да видиш какво означава. 46 хиляди ли сте? 30. Колко от вас са безработни? Вижте единението, аз ще ви направя една статистика, веднага ще ви кажа колко сте. Колко от вас сте единни в това, което правите? Нека да има много църкви. Не съм против, нека да има църкви. Колко барови, публични домови и заведения. Но от вас, вие светлина ли сте? Като застанете отгоре на Стара Загора, свети ли Стара Загора? Заради лампите и светилата, които имате там. Заради това, че има един Божий човек там и пророкува, освобождава знание от Бога. Нямаме време. Чух мизерията на людите ми. Можеш ли да чуеш това, което хората страдат? Знам, че Алекс има голямо видение. И аз благодаря Богу, че съм част от това видение. Знам, че и Стефо има видение. Слава на Господа за това видение. И ако ние събереме повече хора, аз мога и да не мога да бутна това сам. Но ако взема 2 на 3 качествени, и дойда тук, ще го бутаме ли? Да видите какво става с 2 на 3, ако аз избера, който аз искам. Виждате ли какво се случва? Ако сам не можеш, извикай хора с същото видение като твоето. Амен! Амин! Аз се радвам, че тук има хора с такова видение. Амин! Амин! Четете, че няма време. Тук малко казах някои неща, но ми хареса това нещо. Когато тичаш 42 км и 195 метра, какво виждаш накрая? Финал. Как се случва това? Вървиш. Вървиш. Не, просто трябва да напряга. Трябва яко тичане. Знаете ли, вчера гледах Стефи, много му се радвах. Не знам вие какво гледахте в него, но аз гледах това помазание, което течеше през него. Гледах как дигаше към Бога. Стефи не може да си легне някъде да си почива и той му се полага. Той застана пред вас. Знаете ли, често пъти искам да кажа, уважаеми брати, сестри, приятели, помагайте на проповедниците си. Помагайте, молете се, благославите ги. И вие бивате благословени в това. Колко пот стопи тук пред вас. Колко пот стопи, колко енергия стопи пред вас. Знаете защо? Да своди Божието Слово за вас. Това е труд. И казва, трудът ни в Господа не е напразен. Ако кажа за Евреи 13, 15 и 17, вижте, когато той въздиша, не е тежко за него, тежко е за вас. А когато той бива радостен от това, че вие го благославяте, всъщност вие бивате благословени. Братя, сестри, Давид отиде да отнесе храна на братята си, стана свидетел на нещо. Какво стана свидетел? Какво имаше там? Голиат се подиграваше с хората. И той какво каза? Как може да прави тия неща? Как може? Какъв е той, бе? Какъв е той? Искам да кажа, безучастен си към това, което казвам тази сутрин? Не, разбира се. Сестрите, вие какво ще кажете по въпроса? Безучастни ли сте? Не. Малко, леко минорно прозвуча, а така се също не чух. Не. Добре, слава на Господа, сестро, за това, че каза не, това ми хареса, не, чакай, не, а вие другите какво? А какво да кажем? За този мъж. Малко, снимката не е. Той говори вчера за мен. Също, той говори за мен. Точно така. Знаете ли, че всички тези процеси са започнат един човек? Бог търси човек, чрез който да се покаже съвършение и да излея от духа си върху него. И най-големият пожар започва с една единствена искра. Една искра е нужна. Един човек е нужен. Бог търси, наляво надясно казва, търси човешко сърце да бъде разположено за Бога. Думата е съвършено. Искаш ли да бъдеш употребен от Бога? Халелуя. Много ми харесва тия, които реагират веднага. Халелуя. Видението трябва да се улови. Трябва да върва. Трябва да скачам. Трябва да се боря. За мен църквата е място на битка. Вижте, дойде в църквата, измолен цял ден милия, търчал. И дойде в църквата топличко, приятничко.
пастор едно хубаво му говори, колега едно хубаво го разполага. И заспал. Заспал. Обаче спрели тока. Хората си излязли и си замили, защото нямало ток. По-отваря очите, рок тъмница. Ток още не дошъл. Господи, няма да спа повече! Ослепях, Господи, ослепях! Имам една мечта. I have a dream. Имам една мечта! Имам една мечта! Имаш ли мечта? Имаш ли мечта? Колко да си имаш мечта? Вижте, не е лошо да имате ML... Колко е? 200 ли? ML, който? 200. 270. ML 270, аз благославям всички да имате ML 270. Обаче, да имате и пари за бензин, и пари за ремонт. Недете да си го имате само в гаража. В противен случай карате си шиколото, обаче гарантирайте 500 000 нон-стоп каране. Амин! Амин! По-добре е така. Колко от вас имате, примерно, по 4 стаи вкъщи. Амин! Благославям да имате по 8, обаче всички стаи да са дворове на хваления, на радост и благодат, на милост, на щастие, на любов и уважение. Може да имаш 200, но като се гони до вас спрете състезание женати, какъв е смисъла? А нещо повече казва, по-добре. Чакай, ще изместа темата. Имам една мечта. Имам една мечта. Имаш ли мечта? Кажи ми за мечтата, ти аз ще кажа какво ти. Идея. Мечта е да се съградиш къща. Супер. Мечта е да родиш деца. Супер. Мечта е да ги отгледаш. Супер. Мечта е да дадеш хляба в ръцете. Супер. Нещо трябва да има повече от това. Повече от това трябва да има. Да видиш лицето на Господа. Славата е с тебе. Амин. И понеже по лицето на много от вас познавам, че не са в час за това, което говоря. Трябва да ви вода в молитва на покаяние. Да приемете Исус. Алелуя! Алелуя! Дори и за пасторите трябва да ги водят да приемете Исус. Да речете си. Това е моята малка принцеса. Тя беше малка, сега малко по-голяма. Преди се борихме, дойде дома и каза, дай се бориме. Почваме да се бориме. Сега вече не мога да се бориме, защото вече трябва да внимавам къде ще я пипна, защото не мога да хвана, всеки да търша на земята. Сега вече е млада принцеса, млада дама. И тук знаете ли какво пише? Alabama, we dare defend our rights! Тоест, в Алабама ние защитаваме правата си. А пробвай се, де! Пробвай се да виж какво ще се случи. Тук могат да разгазат и те са много смирени тия брати. Тук могат да ви оплюят, никой от тях няма да каже нищо. Те казват, те ще ни вали, помазани папа. Руса. Братя, ще свърша след малко. Тук има нещо интересно. Legacy a Dream на Мартин Лутер Кинг. Знаеш какво значи Legacy a Dream? Все едно, закона на мечтата. Алелуя! Мечтата има закон. Какво сте свикнали? Каква е мечтата ли? Като те чуя какво говориш сега, ще знам какво ще стане след 5 години. Като те чуя какво кажеш утре първото, като започне денят ти, ще кажеш какво ще случи след 10 години. Знаете ли защо? Това, което е в устата ти, управлява живота ти. Амин. С кое започва денят ти? Кажи ми нещо за денят как започва. Молитва. Ставаш сутринта. Къде ясно се? Трябва ли 2 кафета си отора глава? Очите. Не мога да уча туалет, да родия на туалет. Влача се, не ми се става. Или първото нещо, което става, събуждам се. О, алелуя! Още един ден за Господа! Ще срещна някой тая сутрин и ще му говоря за Господа. Ще чета Словото Божие. Аз вярвам това, което пише това Слово. Казвам това Авраам да знае, че когато храна Авраам, Авраам е по-силен от Адам. Когато говоря на Адам, тежко е горко му. За Адам и за Авраам ли говоря? За тебе говоря. За тебе. За тебе, за платата. Да не ми започва със Словото, молитвувам и се боря със себе си. Аз не мога да спа. Ако видите, аз е къс. Как спа само, ако знаете как спа. Заспивам за 10 секунди и мога да прокарам 25 спящи от 24 възможни. Обаче, имам. Един път го прочетах и си го написах и казах, кога го измисли? Не! Слушайте, имам за един ден 4440 минути. 86400 секунди. За една седмица имам 19080 минути. 604 800 секунди.
За 31 дена имам 44 640 минути, 267 848 секунди. За една година имам 53 милиона, 535 милиона 680 хиляди. Имам 32 милиарда 140 милиона и 800 хиляди. И да ви прочета ли колко имам за живота си? Вие сте тук на служба, знаете ли колко изгубихте? Знаете ли колко от вас вие ми подарихте живота си? Ей тук! 2 часа ми дадах от вашия живот. Тук в момента има 200 човека, 400 часа. Знаете ли колко изработих от вас? А ако вие не сте на правилното место при неправилния човек, вие просто сте загубили живота си. Всеки ли нещо тази сутрин? Аз изчислих живота си. Знаете ли? Нека да ви кажа реално, не се страхувам, един ден няма да ми има. Но знам, че ще ви чакам на небеса. Ако не, ще бъдем съседи. И понеже обичам да пия кафе от време на време, на почивката казва Христово училище, всичко Христово училище при Венеминовата порта. Ще пием заедно кафе. Идеята не съвпада, няма кафе горе. Исус е кафето! Исус е светлината! Няма да има нужда от ток, няма да има нужда от аец, защото Исус е светлината! Няма да има ден, няма да има нощ, златото е прозрачно, всъщност Бог е приготвил това, което на ум човешки не е дохождало. Така е бил малък. Така е бил малък. Вау! Е, така е бил малък като него. Лаза малчко. Не се притеснявай. Ето, тук искам да те виждат на светлината. Колко си години? Оп, извинявай. Колко си години си? 8? 10? 8. Един ден ще станеш като моите 48, 49, 50, 88. Знаете, че малките неща порастват. Поливам ги, копая ги и порастват. Един ден той ще е Божия човек на стадия. Обаче, ако вие оставите той да ходи и да е сутеньор, като някой от вашите синове и дъщери, Да не бъде. той никога няма да бъде Божий човек. Никога! Той ще е сатана. Обаче, ако вие посветите живота си и го учите, хващате ръчичката му и казвате, Несенка, е така, малката печатна буква А, голямата печатна буква А. Я ме кажи, сине, какво учихте вчера в училище? А днеска? А, кое стихотворение беше вчера? Я ми разкажи, какво става в училище. Платони ли те би? Знам. И знаете ли, казвам, не бой се. Си голям мъж, трябва да успеем. Аз се гордея с теб. Алелуя. Моля, ако пляскате за него. Всеки ден по-малко, един ден той ще е порасъл. За голямо съжаление искате да растете, обаче не така. Духа, алелуя, алелуя. Така е бил Мартин Лутер Кинг. Вижте го. Някой от вас може би не знае, че е негър. Както казваше един наш бивш политик, като бил в Америка, 3 дена търсил бял негър и не можел да намери. И после, знаете ли коя е втората част? Сега аз ще смея. И се питам, на тия какви са и циганите? Това е една финална част, предпоследната картина, това, което ще говорим днес сутрин. Еси, това е моята малка дъщеричка сега. Тук беше на 4, вижте каква е красавица. А знаете ли той кой е до нея? Това е основател на Конституцията на Америка. Се казва Томас Джеферсон. Тук сме в неговия президентски дом. Хващате ли си президента за ръка? Хващате ли си го? Колко от вас познават Плевен Илиев? А Бойко Борисов? А ако вие братовчети? А ако ти е приятел? А кажете ми, колко от вас познават Исус? Видяхте ли как казвате? Халелуя! Халелуя! Как смятате? Ако вие вървите към Бог, внимавате се, че Бог ще бяга от вас? Не. Доближавайте се до Бога. Амин! Бог се доближава до вас. Прогресията е страхотна! Значи, вижте, доближавате се вие към Бога, а Бог не бяга вие да го догонвате. И обърнете внимание, колко вие повече се доближавате до Бога. И вика, Бог се доближава до вас. Вижте как се получава, вижте колко бързо се скъсява свен. Вижте, значи, така се казва в Писанието, доближавайте се към мене и аз ще се доближавам към вас. И той идва към вас. По-бързо се скъсява дистанциите. От кой зависи? Вие ще вървите към Бога, вие бегате от Него. Той ви гони. Той ви гони. Уважаеми братя, уважаеми сестри, видението е отправна точка в живота.
дойде час за видението Божие. Господи, искаме да преживеем тая горяща капина в живота ни, Татя. И това е нашата молитва тази сутрин. Кайваме се, Боже, за бездействието и нехайството, в което сме стояли спрямо Тебе и Твоето Слово. Боже, народа ни, людите ни, Боже, погиват от нямане на знание. Боже, ние искаме да се удоволстваме от това, че имаме знание, напротив. Господи, ето ни, спрати нас. Спрати нас, Боже. Оформи, Боже, видението. Благослови съдни ресурса. Всеки един от нас. На първо място ние те молим за душите и живота ни. Господи, говори на сърцата на всеки един от нас. Говори, Боже. Тата Те Слово. Подреди живота ни, Господи, в този хаос и безпорядък. Постави приоритети, Боже. Поставяме, Боже, по-близко, по-интимно, по-нежно. Боже, въпреки нашето непокорство и глупост. Господи, няма като Тебе равен и ние се връщаме с думи на покаяние. И носим сърцата си, Боже, тази вечер и този ден и този час. Господи, да оформиш видението в нас. За нашите домове, за нашите семейства, съпругите, съпрузите, дечицата ни, Боже, близките, роднините ни, за църквите, Боже, за пасторите, служителите, дяконите, работниците, за ние, които помагат, за ние, които имат топтящи сърца за Тебе. Боже, премахни всеки квас, който лесно ни сплита. Очити освети църквата Христова, Боже, и приготви я за Твоето славно пришествие. Господи, ние Те чакаме да дойдеш преди това да се случи, Боже. Помогни ни, Боже, да участваме в жътвата. Боже, днешния ден ние вдигаме очите си, вдигаме погледа си и виждаме ни вятър. Победяни, Боже. И това е молитвата ни към началника на жетвата, да изпрати жътвари, да жърат на нивата, да съберат, да вържат. Господи, да поставят житото в хамбарите. Благословението да дойде на Твоите люди. И днеска, Боже, дека Филаделфия, тялото Божие, братите и сестрите, църквите в Стара Загора, църквите в Сливен и регион, Боже, в София, Господи, в Самоков, Разлог и Палево и на всяко място, където има Божи люди, Боже, нека да има помазание и пробив за Твоя слава. Боже, и запалваме, Господи, запалваме себе си, Боже, запалваме сърцата си, небесното видение като светлина на този свят, като сол на този свят. Боже, да бъдем изпълнени, Господи, и употребени за Твоя слава. Боже, от днес аз ще бъда различен. Ще дисциплинирам времето си. Господи, ще дисциплинирам живота и себе си. Да се моля. Да общувам с верни хора. Да търся верни човеци. Хора със същото видение. Да забравят задното и се спускам напред към предното. Прицелната точка в Тебе, Боже. И хваля за това. Благодаря в името на Исуса Христа. Моля за вашето мощно ръкопляскане тази сутрин! Искам да ви припомня, че днеска, веднага след храната, пастор Краси Малинов ще ви служи по един уникален начин. Краси превъзходен учител. И моля просто да намерите време да дойдете да чуете. Това е много важно. Да имате време за него да дойдете. И просто ви моля, не се притеснявайте. Аз съм прост човек. И винаги си записвам. Нося си бележките с мен. Химикалки пиша, защото да не забравя. Но вие за всеки случай донесете си едно молитве, защото подострения молитва химикалка е по-силен от всеки един ум. Човек може да забрави, обаче там къде си писал, няма да забрави. И ако това е живото променящия момент, напиши си нещо на този лист. Напиши го бързо, да може да се чете. Кажи, аз продължавам напред с Господа. Амин. Благослови някой до тебе. Изправете се, брат с брата, сестра с сестрата. Кажете една добра дума на някой до вас. Аз имам видение за Господа. Алелуя!